3 грешки в вашата кухня. На първо място, смяна само на фронтове, а не на цялата кухня. Няма нищо по-тъпо от това, когато кухнята ви стане на 10, 12, 15 години, да отидете при мебелист и да поискате само нови вратички, защото корпусите ми са супер, механизмите не са мръднали. След определен брой години, дори най-качествената кухня почва да губи диагонали и да губи способността си да държи винтове, така че стигнали сте до един такъв момент, не дейте да пестите, ами изхвърлете всичко и макар и по-бюджетна, сменете я цялата. На второ място, да сложите гадни ефтини механизми. Това да сложите ефтини механизми означава от ден едно да си саботирате новата кухня, защото те ще се изпокриват и изпотрошат още на втората, третата година. Така че спестете, ако трябва от плот, спестете от нещо друго, но заложете хубави, подсилени, качествени маркови механизми, за да знаете, че тази кухня ще издържи колкото искате да издържи. И трето, нещо, което за съжаление се случва мега често и на мен ми се налага да преправям чисто нови кухни, да не съобразите и да не обсъдите с проектанта си височината на кухненския плот, което автоматично ще означава, че сте си направили адски неергономична кухня. Ще ви е неудобно, защото ще ви е или адски ниска, или адски висока, което е още по-зле. И пак ви казвам, налагало се току-що направена кухня да я изхвърлим и да направя нова на клиента си, защото той не е знаел да попита за този малък, но адски важен детайл. Ако ви е интересно какви са грешките във вашата кухня, пратете ми я на лично съобщение и аз ще направя ревю.